Продължаваме разговора си с Тойчо Младенов в Спорткаст и ми се иска да отидем към Вечния град. Там ти предстои една среща с един човек, който познаваш добре от много години. Жозе Мориньо, който е наставник на Рома в момента. По наша информация, вие се познавате още от времето, когато ти си звездата на Витория. Нали? А той... Ти пред колегите от D-Sport спомена за една история за самолетното ви пътуване. Сигурен съм обаче, че това е далеч по-късно. Далеч по-късно. Я не разкажи от кога помниш. Всъщност, какво правиш? Това е времето, когато аз бях в ЦСКА, ерата на Васил Бошков. Тогава пътувах до Бразилия с него и имаме общ агент, който организира това пътуване. Наш приятел, Жоржа Байдек се казва, аз съм работил в предишните години с него. И до ден днес сме добри семейни приятели, помагал ми е с футболисти и така нататък. В този момент така направихме нещата, стиковахме, че заедно да пътуваме, защото в един и същи клуб искахме да гледаме футболисти. Той е вратарския пост, аз търсих защитник и полузащитник. Както той се намери, така и аз намерих. Аз намерих два много добри футболисти. Един е Жоа Карлос, както го знаете, другия беше Даниел Карвалю. Но Васил Бошков не ми позволи да купим Даниел Карвалю, защото сумата беше еднаква с... Даниел Карвалю, после направи Даниел Карвалю отиде в Русия и станаха европейски шампиони и така нататък. Коментирал съм младшо и на него и оттам веднага сетих за кой говориш. Той тогава в тази младежка възраст беше така тип Стилян Петров, когато го взех малко така по-едричък, малко по-пълничък, да. Обаче изключителен техничар в това време. И тогава на Маракана бяхме и гледахме той свой футболист, аз мой. И отиването ни беше напразно. Прекарахме чудесно там, мисля, че беше около 10 дена. Имахме една от многото вечери, които прекарахме заедно с Ромарио, бяха организирали една вечера на Копа Кабана. Много ми е интересна вечерата с Ромарио на Копа Кабана. Ами бях в един ресторант, те им казват... Колко чаши имаш пред Ромарио? Бразилска шурашкария, да. Бразилска шурашкария, така се казва. Да, там има си... от всичко мога да ядеш, отиваш и си на самообслужване. Изключително приятна вечер беше. Той не спря да говори за Христо Стичков. Ромарио цяла вечер му се възхищаваше на Исус, разказваше истории и така нататък. А Иван, това, което намекна, любопитно е, когато ти беше една от водещите фигури на Витория Сетубъл, Жозе, какво правеше във Витория? Беше предпавен, прохождаш някакъв ми... в школата ли? Да. Именно там се занимаваше. Мисли, че Боби Робсън го привлече. И то привличането стана благодарение на един мой треньор. И мой треньор, Манел Франде се казва. Къде си работил с него? В Витория? Ние сме били противници. Играхме един срещу друг. ЦСКА Спортинг. Да. Той тук ни вкара втория гол. 2-2. Джони Вилинов, когато той му вкара втория гол. След това ми беше треньор там. И той, понеже се познават с големи приятели, с Морино от Боби Робсън е търсил точно такъв човек, който в сферата на футбола. И да знае английски. Именно футболните термини ги знае, перфектен английски и по този начин тръгна неговата кариера. Както всички вие знаете вече. Иван Банов е късметлия. Ванката прави... Имаш някакъв личен досег с него, с Жозе, една от най-големите треньорски легенди за винаги. Ти си правил интервю. Какъв тип човек е? Изключителен човек. Защото иначе изглежда малко нервак, малко такъв, Иван ми казва. Знаеш, вчера точно това разказвахме за мен. Преди интервюто, лафове, майтапи, как си, какво си, ние сме в малка България дошъл. Народен човек от всякъде. Значи, как го помня в първите години, така го виждам и в последната, която го видях тук, когато играха Левски с Челси, на Фипонския бяха настанени, отидохме там и даже Сицо бяхме заедно. Се видяхме и скарахме много хубави часове. И неговите помощници, също португалците, които работят с него, нали, коментирах с тях, той човек не се променя, той си остава един и същ, тъй като няма никаква промяна в него. Но той е професионалист на 100%. За мен това е най-добрият треньор в света, кой каквото си иска да говори, защото успява да извлече максимума от всеки един състезател. Това се стремя и аз да го правя. Човек, който в компанията е изключително земен, но по време на работата е толкова строг, че си няма да не представя. Ако, примерно, два конуса от едната страна и другата страна, примерно, се прави совалка и състезателът не отиде да заобиколи конуса, той го прави за 2 стотинки. Не прощава на никого в това отношение.